7 вида хора, които Исус Христос няма да спаси. Последният ще те шокира. Според Библията има 7 категории хора, които няма да бъдат спасени от Христос. Невярващите, те не вярват, че Исус е Христос. Без вяра няма спасение. Търсещите спасение другаде, те знаят, че имат нужда от спасение, но отказват да дойдат при Христос. Лицемерите в църквата изглеждат благочестиви, но в живота си са като светските хора. Отстъпниците онези, които някога са вярвали, но са се отрекли от вярата. Хулещите Светия Дух, Исус каза, който похули Светия Дух, няма да му се прости нито в този свят, нито в бъдещия. Починалите, след смъртта идва съдът. Няма втори шанс да промениш съдбата си. Отказващите да посрещнат Господа Исус Христос идва отново, за да спаси своя народ. Които го приемат, ще влязат в царството. Които го отхвърлят, ще останат в бедствие с плач и скърцане с зъби. Ако и ти копнеш да посрещнеш Господа, кажи амин в коментарите. Сподели това видео, твоето споделяне може да спаси нечия душа.